днес пак ще снимаме видео в 99, но ще не забравяйте да сложите по един лайк и да се абонирате за канала. Айде да започваме. И ще играем на новия мини байъм. След дългата ни почивка, най-накрая ще играем отново. И мисля, че оправихме това, че някакси да е на много малък екран. Да. Така че, хайде да почваме. Айде. Чай, нещо ми заби малко. Айде. Всичко ми заби. Готов. Чакай малко, стой. Престани, бе. Готово. Искам да чепя да дам. Аз също. Ще взема... Да. Може аз да взема въглено. Въглено. Да. Чакай, че аз стикна. Какво ще правим? Кой ще прави жълтите? Ти по-добре. Да. Още един въглен. Супер. Още... Левел. Да, знам. Още да скоро. Добре. Ще прави това. Да, ще го правя. Това ще правя. В лавения байъм сме. Супер! Между другото, да ви кажа нещо. Ако искате да сте в лавения байъм, влезте от най-дясната страна. Там най-често се пада. Въпреки, че ние влязохме В посредата. да, но да. Пак може да ни се падне како. Аз знам. И избавим фото от първия път. Идваме. Къде? Бъдем фото от втория път. Два бъдем фото. На един път. Да. Ако искате да правим и други, да играем и други игри, пишете в коментарите, защото с удоволствие ще ги играем. Не. Да. Защо като нося да водим е синьо? Все едно го е валяло дъжд. Какво? Ами като нося да водим все ми е синьо, все едно го е валяло дъжд. Не знам. Дори и месото. Виж как е. Да. Отваря бе, тъпът се да бъде. Тъй. Позвучилно за месо. Окей. Аз спасявам първото дете. Как го намери? Не знам. Намерих го и реших да го спася. И ако искате да играем пак на 99 нощи, но от моето лице, т.е. смисъл, от моето лице, ами да играем от моят профил, също служете лайк и пишете в коментарите. Да. Енерджи. Браво. Що само браво казах? Браво. Пак браво. За малко да му се да се язде на... Да. Идвам с пълен сак. Браво. Ти от кога имаш пълбас? Падна ми се. Оръжие. Супер. Къде отивам бе? Къде знам. Отивам
да експлорирам. Отново и отново и отново. Аз ще събирам месо, както винаги. И за дърво. Да. Така. Какво? Какво? Това е за тези... Втори ден. Те имаш животни. Ох, аре бе. Аре бе! Не ми се отпада често. Като става много малко до четвърти левел. Давай бързо, заради го. И сега. Анди, Да. отивай и за честове да отваряш понякога, Добре. ако искаш. Защо? Так през вечерта да си берем месо. Най-накрая по-добър цак. Най-накрая, браво. Сега револвер, защото си имам удази. Аз тук ще събирам жълдите. Между другото, Окей. апдейта е с едно огромно дърво, където трябва да сложим жълъди, така пораства дървото до едни езерца. Опа. И като се... Анди, спри да си говориш така. Аре бе, то спът... На мен много ми бъгва. Как си бъгва? Еми е така. Дори вълка още е жив, пак аз го убих. Ти умря? Не съм умрял. Какво? Как? Какво? Аз го убих? Това е много странно просто. Ама аз го убих? Казах ли, че ще ми бъгва? Добре, чакай, ще намеря бандажка споко. Мама, откъде се взе това? Ти не го ли видя? Не, Точно. не го видях. Трябва да те гони. Докъде трябва да стигнем? Сега ще взема. Аре бе! На този корен. То пък как толкова бързо стигна? Идвам! I'm on my way! I'm on my way! И Как така. толкова ми глична вълка? Не знам. И аз глична. Нарочно ги изтървах работите, защото да те взема първи. Идвам. Тук съм. Здрасти. Ти пък откъде дойде? И до мен биеше. Биеше? Да, до мен биеше. Биеше. Да, биеше. Биеше. Да, биеше. Биеше. Беше. Биеше. Какво? Да, може ли да отворя само един чест от твоя телефон? Кой? Един. Сега ще ми нападнат. Сега ли? Ако изляза с кръга. Няма. Еленче ще дойде и ще ме Няма. преби от бой. Ето няма. Ето пък ще увлече вълка да ми подаде на Не знам. Буквално ми беше така и си мисля, че ми бъгна нещо. И на мен ми е било така. И къде е детето? Ето. Ще да кажа, и къде е прадята? Не, нищо нямаме в трети момент. Там. Отивам да рискувам на някъде. Да рискувам на някъде. Това е странно. Изгубвам. Лавения. Не го ли видя? Фил. Оп. В тази къща не може да те достигне. Така ли? Да. Ау. Просто може да пренощува с нея. В една къщичка да пренощува с... И аз да пренощувам в тази къщичка. Как го? Да. Да, ако намери си рибарската
къста и отидеш до лавения байом и да, и ловиш, може да фанеш бандаска. Вярно бе, как? И така. Ма къде е тази рибарската къща? О, дай да пробваме един хак Какъв? с Yay Fishing. Какво означава ей? Yay риболов, нещо такова. Риболов. Откъде да знам? Ето го честа, ето го. Кой? Къде? При тебе. Ти си го отвори. Аз съм го отворила. Не знаю. Оттам ми се падна по-добрия сак. Ай. Мама, къде си взел? О. А. Какво си оакъл? Без да искам. Бежим. Добре. Се те гони вълкатос. Може да се виша. Просто го заклиш. Там има чест. А, и тук има чест. О, не го ли видя, бе? Не. Това става блазо ли? Що за... Аз имам лъже, буфано. Ами аз не. Не. И остава. О! Ти скърча. Yes, бе! Сега отиваме към лавения байом. Отваряй. Да. Може и от нормалната вода, но много рядко. Вярно, но е много трудно с стара брата, ще да кажа, с стара въйца да заловиш Бандаш. бандажка. О, как с един бензин, бе? И така дава супер много за лавения. За 3 левел. Така, ще си построя един мап. Да видиш къде е лавения байом. Ето го мини байом. Ей там. Защо изчезнаха дървата? Не стане. Стъмнява ли се? Да. Ако може да той не сега. Стъмнява точно в най-идеалния момент. Мент. Вече не мисля. Сега трябва да изчакаме. През това време ще намеря нещата, които изпуснах. Ти не знаеш къде ги... То сме гони, бе. Войното гони. Войното гони. Войното Чао. гони. Махай се от тук. Войното гони. Гони. Това е война. Не е ли? Седни телефона. Как то ще си познала това? Виж, на мен ми излиза преди да си го пуснала. Това. Оправи ми се. Как стане ден? След 10 секунди. Не знам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. На колко стана? 17. 17. Айде, към лавения блялюм. Не съм на 17. Към лавения блялюм. Блялюм. Да. Ето там има пуска с лава. Пуска с лава.
Чакай малко. Ти нищо не избива. Ами то трябва да има такъв кръг за лъвка. Хвали на камъка. Не стане. Мислиш ли, че нещо става? Не, но почакай малко. Чакай, ще става. Нахто. Како не пиеш? Мамут! Я. Червения. Точно ми изкара ангелите. Червено. Ти не можеш да го убиш сама. Да, знам. С мен можеш, но сама проблеми. Да намеря една болница. Оръжие. Вместо се с оръжие. Да. Понякога така. Да, на мен вместо чест в магата има се оръжие. Тук може да и да се вземеш. Да, може да акула. Виж! Не. Малко табанал, чин. Анди, не дей да говориш така, защото ще ни махна в видеото. Абе, толкова мистърски. Изтраскам го вече. Да. Бензин на маста. Бензинка. Бензин. Твои честа. Може да е златен. Не, нормално. Златен честа го. Просто ме гони златен чест. И къде е? Така. Като си умрял ли те гони? Не ме гони. Медкит! Айде спре да се кучиш. Yes! Само се кучиш. Дай да отворя честа. Яке. На мене не се падна. Как да ти се Второто дете. Откъде го намери? Второто лойна. Ще ни атакуват. Гадост, аз съм на жълт живот. Аз съм на зелен. Но не и на пълен. Не и на пълен. Алфа Вълк от второто дете. Алфа Вълк от второто дете. Но вече не ме гони. Чай да не го гледам, докато се забавям. Ох, защо сложи стола в огъня? Те се искам. Те спък правят тук. Те спък ще ги сласкам. Малетос. Аз съм на червен живот. Убихме ги. Аз помислих, че да ги слагам в клапчето бенца. Забравих, че се слагат в огъня. Какво купи? Такова, кога ще стане ден и нощ. Много бе. Часовник, т.е. Часовник. Не си. Как ми се иска да го направим до край това дърво. И да отворим честа и да ни запане и над лампа цървена задо. Ще бъде много яко. Да. Вкусно, че... Сега. Да го бе ли компас или не? Не, няма смисъл. Не знам защо няма смисъл. Защото аз не съм ориентиран по компас. Yes. На мен ми иска алфа кожа. Но нямам. Благодаря, че ми искаш алфа кожа. Това е много добро. Нямам. Разбрах за какво отиваш. Разбрах за какво отиваш. Не, просто
се чуем, аз за нищо не чувам. Бензинче. Пробей бензинче. Да ме рече. Драконов. Драконов ли? Мам. Драконов ли кажа? Да, точно. Драконов каза. Какво това е? Някаква си фигурка. Това някаква си фигурка, бе. Фигурка, такава фигурка. И на мен се е падал. Не е тъпата фигурка. О, не. Огънят ми ще падне и ще умрем. Да, вен. Мамут. Какъв? Мамут. Червен. Мамут? Не да син сигурен. Не да сигурен се. Какъв син мамут? Сигурен се. Какъв син мамут? Аз... Сигурен се! Но това вече не е нормално. Ама. Великолепен вълчон. Какъв великолепен вълчон. Така не викам. О, не, става нощ. Става нощте. Как толкова бързо бе? Става нощте, как толкова бързо бе. И аз не знам бе. Не знам. Мама. Мама, аз какво не става? Мама. Да видим какво съм взела, кой е за къде. Аз съм в този байом. Мини байома. Ти съм погъня. И готови. Как се ходи? Овца, бе. Не, кошката се събуди. Кошката? Кошката се събуди. Да, вярно. Просто така извика. Аз си викам кошката. Кошката. Кошката се събуди. Просто така викаме на Кошката. козел. В козел. Да, само Да, мамо. Много ще не се. Мамо, как аз колко гладен съм. Бързо, давай още не се. Ама, колко гладен съм. Не се се. Това да е през нали? Да. Стана ден. Чекай, яко. Яко, много яко де. Да, аз искам да спасявам живота. Какъв жълъд. В този Не дете знам. ли? Не, говоря за този огромния... Кой? Огромното дърво. И аз тъгно съм тука. Е огромното дърво. Точно как не ме нападна. Първо. Как?
Ако... ако е червен, вижте. Айде, бе. Къде? Айде, бе. Добре, Къде? Анди, бе. Много добър стак. Браво. Така си имам вече. И аз. Браво ли те за сега? Да. Някой вълк тука? Ехо? Има ли някой? То звук без се заклеща. Няма никой. Не умрях, нали? Да, не умрях. Добре, нали? Да. Не виждам. Браво. Скъй си да си това. Ума. Какво? Какво? Какво е толкова зло? Колко жълти имаше? Какво? Колко жълти имаше? Аз какво не. Аз взела един. Нула. Елади. Трябва да Тук знам. да Май тук. Не. тук е. Как? Толкова далеч? То има и да по-далеч. Какво беше това? И да си... Какво направим? Снимаме 26 минути. О, не. О, не. О, не. Иван! Спешно гладна съм. Нищо храна? Да. Много ли? Не. Защо? Не толкова. Защо? Защото идвам. Защото е налил печмата. Балбека! Как го направи? Напред. Не знам. Спешно гладна била. О, айде, тук не. Не да стане. Не. Не да взема друго. Колко стряваш? Нина. Нина ли? Да. Нина. Да. Нина. Да. Каза, Нина ли? Нина. Да. Към Нина това. Ей, такава Нина. Нина това. Кодело си. Толкова ми са спи. Толкова ми са войни. Не знам. Става. Така. Хора, ако искате втора част, ни пишете в коментарите, а ако не, можем да направим ново видео. Но да, благодаря ви за това, че гледахте и чао! Но първо, абонирайте се и служете лайк. Чао!